родна реч омайна, сладка, що звучи навред край мен, реч на мама и на татка, реч, що мълвя всеки ден. Тя звънти, когато пея, в радостни и крехти. Вечер приказки на нея, баба тихо ми реди. И над книгата онесен, родна реч ми пак шепти, милва, като нежна песен, като утрин звън трепти. Здравейте, скъпи земляци! Приветстваме ви от стотици километри, от родните села Прилеп и Подвис. Казвам се Атанаска Янева и съм учителка в това село от дълги години. Имах щастието да присъствам на вашата 160 годишнина, когато бяхме посрещнати като делегация от нашите Прилеп и Подвис съседни села. Няма да забравим гостоприемството и щедростта, с която ни посрещнахте. Незабравими ще останат нашите разговори до зори, песните, които пяхте пак до зори, търсейки общия корен, който ни събира. От тогава измина много време и ето сега чествате един още по-уважаван юбилей – 190 години. Да ви е честит! Времето безмилостно заличава следите на родството, но семейната памет е незаличима и тя се предава от поколение на поколение. И затова вие днес знаете кои са дошли от село Прилеп и Подвис, докато ние знаем, че от тук са тръгнали голяма група изселници, търсейки спасение на север към Русия. Макар че днес ни делят стотици километри, ние сме едно. Ние сме братя и сестри. Знаете ли, при нас е пролет. Ухай, на божур, на рози, на карамфили, на акация. Как ми се ще да капсулирам този въздух и да ви го пратя? Родния въздух. Надявам се да дойдете заедно да отпразнуваме една незабравима среща на роднини, на братя, които винаги ще бъдат едно цяло. Чакаме ви! Група деца от село Прилеп ще ви поздравят с една от най-българските песни «Питат ли ме де и зората». Питат ли ме де зората, ме огрява първи път. Питат ли ме де земята, що най-любя на света. Питат ли ме де
запия, изтича са край златна болка, изтича са край златна болка, а болката с пушки украчена, а болката с пушки украчена, моравата с момци оградена, моравата с момци оградена, чи са пукна най-първата пушка, чи са пукна най-първата пушка, чи удари най-добрия